85 кг. Златан Сомов. Моля за вашите аплодисменти. Златан и поведе в своята награда. Това е купа за третото място. И получаваш хранителни добавки от един от нашите спонсори, фирма Нутрин. Заповядай. Снимка за спомен. Браво! Включваме аплодисменти. Така, на второ място мъже. Категория над 85 кг. Човека, който днес си направи втора тренировка. Дончо Тодоров, нека да заповяда по своята награда. Честито. Така, получаваш от нашия спонсор Нутрин хранителни добавки. Освен това получаваш карта за безплатен достъп в Фитнес Авангард за един месец. Браво! Така. Браво, че. Така, на първо място, категория над 85 кг мъже. Радослав Атанасов. Браво! Моля за вашите аплодисменти. Радо заповяда да получи своята награда. Страхотно представяне днес. Получаваш от нашите спонсори Велера Косметикс, козметични продукти, фирма Нутрин, хранителни добавки и карта за едномесечен достъп в Фитнес Авангард. Също наш партньор Честито и снимка за спомен. Страхотно.